Вижда да праш къща да много Руснака. Руснака ли? Руснака като стана англичанин тогава. Англичанин? Да. Не знаете нищо за кабелите? Не. Добре. Не сме и чули, да. Гошко не умрял там до вас. Видях един ковчег там отива нагоре. И обажда дядото. Георги, Пейсо, BTV репортерите, защо няма интернет? Трябва да ми плащаш. Защо няма интернет? Защото такова, защото осъда дети има такова. Снимамто в момента. Нещо по въпроса. Какво по въпрос? Защо няма Да интернет? не ти да си поснаш някъде някаква телевизия се чуя Не бе, ще да си се защитавам ще си го кача в моя сайт, бе. значи ще ма видят някъде. Така, ще видят. Защо няма интернет? Не знае. Тук ония ден идва, тук какво ряза кабели, какво правя, Ама, не знам. кой е рязал кабели? БТК-то идва, и полицията идва, какво правя, не можа да ги разбера. Там не е шахти. Там не. Дет Там сме и пъси. тук не ги знам какво правя. Ти какво правиш? Сега в момента се правя репортьор. Там долу? Там долу на 13-ти, сега след 2-3 дена ще Там дойдат. до къде стигна? Аз мога да направя. Чакам хората, да. Трябва да дойда да видя как сме направили. Добре. И да почерпиш? Няма проблем. Ще нещо за интернета. Нещо резали кабели тук. От центъра. Нито има интернет, нито се занимава с Аха. Добре. Можеш ли помогнеш поне така, държиш камерата, аз като отворя там в шахтата да я видя. Тук ма гледай. Тук служи ръката, тук така. Така. Какво се изкладне? Виждаш ли тук през окото? Не гледам нищо. Виждаш ли го поне? Така. Ако мога да видиш, да видиш тук как са кабелите поне. Те много резали, бе. Кабелите резали, ама не си ги откраднали, те се стоят тук. Па-добре. Ела да видя. Аз поне ще го заснема. Благодаря, че ми помогна. Благодаря. Нищо не, моля се. Кабелите тук. Това кабел. Това са го отрязали, ама са пуснали една жичка. За каква е тази жичка? Да го разбери го. Кабелите седят. Комшо, що няма интернет в селото, бе? Трябва да се сбръснем, ние. От неделя се бръсна и от неделя и иш. Порада, днеска сряда. Трябва да се обръсна. Комшията не се обръснала. Що няма интернет в селото? Нещо кабели карали? Нещо по въпроса, да знаете. Не знам. Сигурно. Кабелите се открадват. То трябват пари, това те става работа. Те баш от центъра резали кабелите, там шахтата, аз видях. Сега ще сменят една лампа тук. Тук от лагера и ще правят една лампа тук на съвет. Заради лампата ли? И изкопали там. Изкопали там, ще правят една и тук изкопали съвета. Не го видят там съвет. Видях го. Да, и аз видях от трапа. Още не заринали го. Още не са заринали, Значи за интернета нищо няма да кажете. Като не знаете, я да питам поне вътре. Мончо, за BTV репортерите. Интернет, що няма? Нещо по въпроса да знаеш? Какво? Интернет няма. Кабели, крали, нещо по въпроса. Нямам интернет. Не ползваш интернет. Не те занимаваш.
Добре. Готово, снимам. Ще дойде човека, дето ги е видял там и обадил на кмета и кмета отишел там и без малко да ги Ти трябва фане. виж кмет. Кмета го отил около кмета, обаче го няма никакъв. Сега ще дойде човека, дето. То преди Кой това е? колко време. Тихо бе, той тихо говори. Аз тук разправя за кабелите, какво стана? Я му обади случай, че човека го интересува как е. Снимам за BTV репортерите. Ани Сали ще те дава до вечерка, да. Аз не знам нищо от това. Какво казва те? Че той знае. Мога да знам. Аз дали фанахме този ни дед краля? Това му кажи. Кога бе? Ние като си пушам там цигари, че Сега? Скоро? бе преди 2 седмици. В петък сутринта аз пробвам интернет, няма интернет. Обажда ми се и те ми викат, беше доле ми. Ама те други кавари се опитваха да крадат тогава. Аз сега отидох го снимах това нещо, те са отрязани кабелите, дебелите кабели. И се стоят там обаче. Бе там отзад отрязане се има един дебел, един тънък. Зад, дето е вратата на... Не съм влизал в тази лагера. Там се опитваха и крадат. и ние- Отпреди на ние се лагера, обадихме. като влязох долу, кабелите се стоят там, а дебелите кабели отрязани. Тук кой има вътре, бе? Кабелите, като вземе го изтегли, сумата му пари. 26 метра вземали. От лагера. Не бе, там от... Откъде? Там деца копали. Там деца копали това. Ти викаш, че лампа ще слагат там. Те ми казаха тогава, аз не знам. Скопали на един трап тогава, те прясно копано. Аз не ги знам сега, като е да плащам кабелата. Питал не даже за какво, те викат, че лампа ще имаш. И оне даже ми вика, то не нас капишуната, и оне Ангел Конов и Ангел оне Клеков. Ще да откопават от тук, откопали и ще да вземат на лампа от тук. Трябва ли да? Значи, не оттам. Оттам деца копали, те за лампа нещо ще правят, ама от тук шахтата, първата шахта там, дето отворих до порта на лагеря, кабелите отрязане. Те даже сега ги правят И с стоят там бетонни, вече. с метални такива. Да. С бетонови отгоре, по-хубаво. Капака отгоре, не? Бетонен. Само си живееш ти, да. Кажи сега по въпроса как стана, как го видя, И да те ви Кое? садиш. как да си те пушиш обадиш. цигарата, как го видя то дето краде там кабелите. Ние само чухме, че тропа нещо. Така? И по едно време се подаде една глава и ние докато заобиколиме и те избягаха. Аха. Обадихме се на кмета, на полиция. Значи сте били в полза, иначе ще да се отмъкне кабела. Той е само Те дразен. са два, един дебел, един тънък. Все още стоят. Тънкия стои там. Ма няма бе, те и двата стоят. Бе. И двата стоят, ама Отзад, дето... Като ъгълът е, тук където е вратата отзад, там има два къла. Аз за те ти говоря на стената. там не съм ходил. На стената. Там трябва да еш да снимаш, да разбираш там. Той, ти колко имаш колелце? Те го измъкнали от това. Разбираш? Хайде да видим да видим. Ай, по-ще почапя на биркче. Трябва да става хляба да го Аз му съм го Там при стал. магазинера, бе. Той го вътре хляба, бе. Му не мога да стане. Го натиснах, го снима. Хващай ни в кадър. И двамата. Не ще да се снима сега. Той не ще, ама аз съм натиснал вече. Дръж това. Ти не знаеш какво правиш, ама... Абе, дръж бе, дай бе, майко, не крадем, не ебеме. Забранено е това. Кой е забранено? Да се краде. Няма интернет в петък, се обаждам на... Бягат те като сърни. Да бе, влачили там по пътя кабели. Петък им се обаждам, викам така и така, няма интернет. Ами, ще дойдеме. Кога ще дойдете? До 11 ще бъде решен проблема. Ами хубаво, аз не виждам хората да решават проблема тук.